Здравейте, вие сте с Music Space TV, аз съм Нина Петкова и съм на промоцията на новия видеоклип на Биг Ша и Искрен Пецов Шалала. Хайде да ги видим! И да ви представя един нов видеоклип. Казва се Шаляла. Турата е държа, защото Миша Шалала участва в клипа, но той го няма. Аз съм взел турата, която го замества тази вечер. Не чакам нито една секунда. Такива са наставленията. Колеги, старт на видеото Шаляла. Надявам се да ви хареса. Ей! Готова на всичко, с измама ме калиш.